Към момента в язовир Искър се развиват няколко основни групи фитопланктери. Едните са така наречените кремъчни водорасли, които се характеризират с наличие на специфични силициеви чарупки около клетките. Втората група са така наречените златисти водорасли, които специално тези, които намерихме в язовир Искър, имат едни много интересни къщички, в които живеят. Те са от целулоза. И третата група са така наречените зелени или стрептофитови водорасли и по-специфично дезмидиеви, които аз лично приличавам като малки боздуганчета, тъй като целите им клетки са покрити с най-различни израстъци, шипчета, будили и така нататък. Въобще израстъци на клетъчната стена, които ги правят много специфични. Тази година просто, може би по-специфичните условия, които се задържаха, имахме, знаете, май месец, беше доста по-хладен, имаше валежи на сняг, температурите бяха по-ниски, но междувременно пък предходните месеци имаше снеготопенето по-бурно, дъждове, беше дъждовен и самия май месец. Цялата тази органика, която се вкарва в язовира и продължи някакси по-дълго време, това може да се види и на сайта на НИМХ, като средни годишни стойности спрямо нормата. Реално едно от обясненията, които имаме е, че вкарвайки по-голямо количество органика и имайки тези условия като на ранна пролет, евентуално това би спомогнало този цъфтеж да се удължи спрямо предходни години. Това не е нещо ново. В бъдеще обаче ще трябва да се подготвим за ситуацията, когато ще е необходимо да подобряваме водните технологии или технологиите на пречиствателните станции заради климатичните промени и водата в язовирите. Здравейте, вие сте с подкаста на По две води на Софийска вода. Аз съм Гергана Гайдарова. В последните седмици в дружеството пристигнаха сигнали от различни части на София, свързани с леки промени в органолептичните качества на водата. Или казано по-просто, с леки промени, свързани с мириса и с вкуса й. Тези промени бяха засечени и от част от нашите специалисти. И сега в студиото съм поканила двама експерти, с които да изясним всъщност на какво се дължи тази промяна. Важно е само да отбележим, че тези сигнали са от различни части на София. Малка част от нашите потребители са ги усетили и също така те не променят факта, че софийската чешмяна вода отговаря на всички нормативни изисквания за чиста питейна вода. Но все пак сигналите са факт, явлението е факт и сега ще се опитаме да го разнищим заедно с нашата колега Маргита Алексова, която е менеджер качество на питейните води в Софийска вода. Здравей и добре дошла! Здравейте! И с доцент доктор Благой Озунов, тук чета, ръководител на катедрата по ботаника на Биологическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски и дългогодишен преподавател в направлението по систематика на водорасли и гъби към същата катедра. Здравейте и добре дошъл и на вас. Благодаря. Защо ни трябва експерт по водорасли, ще разберете само след малко в нашия разговор. Също така да кажа, че в хода на разговора ще чуем и Ладислав Бартош, експерт в световната мрежа на Veolia, част от която разбира се и Софийска вода, който е с над 15 годишен опит в областта на водните технологии и също се е срещал с ситуация, каквато имаме и в София. Но нека да започнем, Марги, с теб. Кога установихте промяна в така наречените органолептични качества на водата или вкуса и мириса и как? Установихме ги някъде към края на месец май, началото на юни. Започнаха също да идват и единични сигнали, заедно с това, което и ние установихме, така че можем да кажем като начало последната седмица на май месец, началото на юни. А паралелен ли беше процесът всъщност нашите специалисти, техните заключения и идването на сигналите? Да, вървяха горе-долу успоредно така. Затова в началото не бяхме много сигурни
до каква степен, нали, това е нещо много специфично, до каква степен наистина ето този по-специфичен вкус и мирис, тъй като е доста субективно. Метода, по който се определя, прави го човек с собствения си нос, така че на всеки носа му е различен, въпреки че това са обучени хора. Реално много и от колегите започнахме вътрешно между нас си да си говорим по темата, да си пробваме водата. Виж, това мирише ли те? Нищо не усещам. И така, реално, като започнаха да пристигат и сигнали, установихме, че наистина има така, как да кажа, по някакъв начин водата наистина се е повлияла от водораслите, които ние вече бяхме регистрирали на вход с пречиствателни станции. Ние си ги следим от доста време, тъй като участваме в различни работни групи, интересуваме се от проблема с водораслите, тъй като последните години има доста съобщения на международно ниво като цяло общо, че има такива проблеми в различни градове, водоемите използвани за питейно-битови нужди, да има такива цъфтежи. Ти малко изпревари следващия ми въпрос, който касае това на какво се дължи всъщност, на какво се дължат тези промени, но преди да стигнем до него, всъщност, доцент Узунов, може ли да кажем, защо някои хора го усещат, пък други не усещат тези промени? Много хубав въпрос. Честно казано, нямам конкретен отговор тук. Може би е специфично лично усещане, очевидно. Най-вероятно, да. Да кажем обаче всъщност какъв е корена на проблема? Защо се случва все пак да има хора, които го усещат? Коренът на проблема се крие в така наречения фитопланктон. Това са микроскопични растения, които обитават различни водни тела на територията на нашата страна, но и не само. Фитопланктона включва различни групи водорасли, които имат способността да отделят различни, съответно, така да ги наречем, миризливи компоненти или одоранти във водата вследствие на своята жизнена дейност. За съжаление, все още много малко познание имаме за това на какво точно се дължи отделянето на тези одоранти във водата, кое стимулира тяхното отделяне. Има различни хипотези: светлина, температура, влияние на други организми, размножителни цикли при водораслите. Някои дори смятат, че това са специфични феромони, които те използват, за да привличат размножителните си клетки. И както феромоните се чувстват по различен начин от различните хора, в случая, може би поради тази причина, в отговор на първия ви въпрос, се дължи различното усещане на ароматите при хората. Сега обаче, преди да продължим нашия разговор тук в студиото, да видим дали всъщност тази ситуация е прецедент само за нашите ширини, или това е един проблем, който се среща в световен мащаб. Сега ще включим, макар и задочно в нашия разговор, един експерт на Veolia с над 15 годишен опит в областта на водните технологии, който записахме малко по-рано. Нека чуем всъщност какъв е световният опит в това отношение от Владислав Бартош. Наличието на микроорганизми, не само зелени, но и други микроорганизми в суровата вода е естествено. Няма нищо странно. Това е нормално и всичко зависи от броя и видовете на всички тези микроорганизми. Микроорганизмите са навсякъде в езера, изкуствени водоеми, реки, но също и в морето, и всичко зависи от броя на тези микроорганизми и от видовете. Ако това предизвиква проблем за използването на водата в бъдеще, например за напояване, няма проблем. Но ако е за питейно-битови нужди, за охлаждане в енергийния сектор, може да създаде проблем заради необходимостта от чиста вода, за топлообменниците и така нататък. Това не е нещо ново. Бъдеще обаче ще трябва да се подготвим за ситуацията, когато ще е необходимо да подобряваме водните технологии или технологиите на пречиствателните станции заради климатичните промени и водата в язовирите,
които са високо в планините и водата в тях преди беше по-студена. А сега температурата се повишава все повече и повече. А това води до по-добри условия за растежа на зелени микроорганизми, като например зелени и синьо-зелени водорасли и други микроорганизми. Имаме отговор на въпроса. Тази ситуация не е прецедент само за нашите ширини. Нека да кажем всъщност какви видове планктон в момента причиняват тази ситуация. И опасна ли е тя? Марли, може би от нашия опит да започнем. Какво показват нашите наблюдения? Като ВК оператор, като хора, които следим технологичния процес и освен фитопланктона следим и много други, разбира се, показатели, но специфично за фитопланктона това, което наблюдаваме от десетки години, бих казала, че при нас в язовир Искър, специално основния водоем на град София, преобладават едни водорасли, които са извинявайте, тук пред доцента, нали, малко ми е неудобно. Помощ на Маргита, тъй като все пак получих от нея преди около 2 седмици фитопланктонни проби, събрани от язовир Искър. И вчера най-накрая успях да стигна до видовото детерминиране. Към момента в язовир Искър се развиват няколко основни групи фитопланктери. Едните са така наречените кремъчни водорасли, които се характеризират с наличие на специфични силициеви чарупки около клетките. Втората група са така наречените златисти водорасли, които специално тези, които намерихме в язовир Искър, имат едни много интересни къщички, в които живеят. Те са от целулоза. И третата група са така наречените зелени или стрептофитови водорасли и по-специфично дезмидиеви, които аз лично приличавам като малки боздуганчета, тъй като целите им клетки са покрити с най-различни израстъци, шипчета, будили и така нататък. Въобще израстъци на клетъчната стена, които ги правят много специфични. Така че тези три групи, кремъчни, златисти и стрептофитови, в момента са преобладават в фитопланктона на язовир Искър. Много така образно ги описахте, почти си ги представих, но има един много важен въпрос. Тяхното наличие и веществата, които отделят, могат ли да бъдат опасни за човешкото здраве? Опасни ли са в сегашната конкретна ситуация? В сегашната конкретна ситуация не са опасни. Специално тези групи водорасли нито са токсични, нито съответно отделят токсични одоранти или вещества, които съответно могат да са опасни за човешкото здраве. Единственото негативно случай е миризмата, която може да варира в зависимост от преобладаването на групата. Да речем, при кремъчните водорасли много често миризмата наподобява тази на риба. А при дезмидиевите, при масовото им развитие се усеща тревиста миризма, или миризма на току-що окосена трева. При златистите водорасли също имаме по-скоро миризма близка до тази на рибата. И тъй като от Маргита знам, че някои хора усещат миризма наподобяваща тази на почвата, т.е. землист и леко мирис на мухъл или на плесен, този мирис обикновено се свързва с един одорант, наречен геосмин, който се продуцира от групата на синьо-зелените водорасли. За наша радост обаче в язовира не намерихме такива, поне към момента. И от тук започнахме да мислим откъде може да идва тази миризма, ако наистина е тази. И след като така се разтърсихме из литературата, установихме, че много често заедно с дезмидиевите водорасли и тези малки клетки като боздуганчета, които ви казах, живеят заедно с тях като един вид като микробиом върху клетките им една специфична група бактерии, стрептомицети, които също имат способността да отделят този геосмин. Така че до някъде има логика при масовото развитие на дезмидиевите водорасли, заедно с тях да са се развили и тези бактерии с
този землист аромат или аромат на почва, който всички ние познаваме, когато отидем в градината и решим да помиришаме почвата. А бактериите опасни ли са? Не, също не са опасни, така че няма нищо притеснително в случая. Единственото, пак казвам, неприятно е миризмата, която човек лесно може да се справи с нея по различни прости начини. Ще говорим и за това, обаче тук сега излиза въпросът. Добре, за първи път ли цъфнаха в нашия язовир тези водорасли? В язовира, от който всъщност взимаме вода, язовира искаш, не го стопанисваме ние. Ами бих казала, че не е за първи път. Това са природни процеси, които се случват всяка година. Както казах, ние ги наблюдаваме. Нашите наблюдения са основно върху кремъчните водорасли, тези, за които доцент Узунов каза. И те са характерни. Им цъфтеж е пролетно и есенно време, като и нашите наблюдения са, че ранна пролет и по-късна есен има такива пикове на цъфтежа, което си е нещо нормално, включително тази година просто може би по-специфичните условия, които се задържаха. Имахме, знаете, май месец, беше доста по-хладен, имаше валежи на сняг, температурите бяха по-ниски, но междувременно пък предходните месеци имаше така снеготопенето по-бурно, дъждове, беше дъждовен и самия май месец. Цялата тази органика, която се вкарва в язовира и продължи някакси по-дълго време, това може да се види и на сайта на НИМХ, като средни годишни стойности спрямо нормата. Реално едно от обясненията, които имаме е, че вкарвайки по-голямо количество органика и имайки тези условия като на ранна пролет, евентуално това би спомогнало този цъфтеж да се удължи спрямо предходни години, но има тези цъфтежи регулярно. Всъщност удължаването на цъфтежа може да доведе до това влияние върху вкуса и мириса, да не използвам органолептични качества, че станаха много термини в този разговор. Може да повлияе, така ли? Излиза. Ами да, със сигурност може да повлияе. Още повече в последните години с промените в климата и реално температурният оптимум за голяма част от водораслите доста се променя и някои от тях се развиват за по-продължително време, отколкото в миналото. Други пък, съответно, периода им на развитие се скъсява за сметка на първата група. Но като цяло това са нормални процеси, които винаги са протичали във водоемите, така че няма нищо притеснително в случая. Все още. И сега отново дойде ред да погледнем и към световния опит, защото за щастие ние сме част от една световна мрежа, ние като Софийска вода Веолия, и можем, освен всичко друго, да обменяме и експертиза. Именно за това се обърнахме и към Владислав Бартош, както казах малко по-рано в този разговор, експерт с 15 годишен опит в областта на технологиите, водните технологии, който всъщност се оказва, че се е срещал с подобна ситуация в рамките на своя професионален опит. Нека да го чуем и видим. Сблъскахме с този проблем. Моят опит основно е от Чехия. Имахме такъв проблем и все още имаме подобен в реките, а и в язовирите, където се събира суровата вода за пречистване. За нас това не беше изненада. Изненада се оказаха видовете микроорганизми, защото, например, в един язовир, който се намира приблизително на 800 метра над морското равнище, е наистина студено през лятото. Там открихме зелени микроорганизми, които са с произход от скандинавски езера. Възможно е мигриращи птици да са пренесли тези микроорганизми, които спират при миграцията си на езерото в планината, понеже наподобява скандинавско езеро. А след това тези микроорганизми решават да останат в езерото. А това предизвиква доста проблеми за пречиствателната станция, която първоначално не е оборудвана за отстраняването на тези микроорганизми. Така, че трябваше да се реагира. А за съжаление това се оказа доста скъпо. Но нека кажем, какви бяха последиците за качеството на водата в този случай? Основният проблем не беше броят на микроорганизмите. Проблемът беше, че тези микроорганизми са много подвижни.
те имат, как да кажа, нещо като кръченца и се движат сравнително бързо. По време на стандартния процес на коагулация, тези микроорганизми се групират в флокули. Това са слепени частици, след това, които остават в пясъчните филтри и се отстраняват. Но тези видове микроорганизми са много бързи и разрушават флокулите и се опитват да се върнат обратно във водата. А след това, ако не са групирани в флокули, е проблем да ги отстраним. А стандартният етап на технологичното отстраняване е утаяване или пясъчна филтрация. Така че, разбира се, ако станцията е или ще бъде оборудвана с някакво мембранно разделяне, това не е проблем. Но по-старите технологии с пясъчна филтрация, например, каквато имате в Бистрица и Панчарево, са проблем за отстраняването на свободните микроорганизми във водата, защото разстоянията между песъчинките в филтрите са доста големи. Както разбрахме от Ладислав Бартош, подобна ситуация е имало и в Чехия. Обаче сега се връщаме отново на родна почва, за да попитам дали се очакват тези процеси, които наблюдаваме сега и засилването им в контекста и на климатичните промени, да станат трайни, да стане норма това, което се случва в момента. Може би към доцента. Въпросът е много хубав. Да. Не знам дали има еднозначен отговор на този въпрос, но може би, както вървят тенденциите към момента, очакваме нещо такова да се случи. Но природата винаги ни изненадва, така че не можем да сме 100% сигурни за това какво ще се случи. Кога, как, още повече, че винаги го има и човешкото влияние върху природните екосистеми, което също допринася в известен смисъл за тези промени, които наблюдаваме. Тоест, за сега това е едно така, как да кажа, предизвикателство, тема, която вие продължавате да следите в научния свят. Точно така и се радвам, че работим съвместно или в кооперация с колегите от Софийска вода, тъй като мониторинговата система, която е изградена, е изключително важна, за да се проследяват именно всички тези промени, които настъпват. И това ни дава възможности да реагираме своевременно на тези промени. Тоест, в известен смисъл да се опитваме да предскажем, образно казано или в кавички, какво ще се случи, макар да е трудно. Хващам се за думата мониторинг, на който се прави. Нека да кажем всъщност по отношение на най-големия водоизточник язовир Искър за София, как се прави, каква е методологията за мониторинг и откъде ние можем да взимаме данни за състоянието му и най-важното всъщност кога тези данни са релевантни, какво натрупване трябва да има, за да можем да имаме изводи, в които да сме сигурни. Точно, това е много хубав въпрос. Бих искала да отбележа, че когато става дума за природни процеси, които се наблюдават, периода, за който се гледат данните, е много важен. Не може да вземем един период от 2, 3 или 5 години. Тук говорим за десетки години. Когато имаме данни, качествени данни, за десетки години назад ние може да имаме това проследяване. Така че колегите от биологическия факултет, от различни катедри работят наистина от построяването, може би, на язовира. Има различни данни в различни разрези. За съжаление, те не са, как да кажа, като един постоянен поток от данни. Има откъслечни данни за различни видове, за различен качествен състав на водата, за различни организми, по-висши, по-нисши, фитопланктон, зоопланктон, риби. Но като цяло законодателно си има един мониторинг, който се извършва. Той се прави от Министерството на околната среда и водите. Имаме една наредба N4 за класификация на водните тела. Там не съм много сигурна, може би доцент Узунов може да каже каква е честотата, ако знае на колко често се прави, но това е един изключително подробен анализ на водните тела, в който се включват учени от различни области, така че да обхванат цялата картина на водоема и на контекста на водоема. Мисля, че този мониторинг се прави през няколко години и на база на този така подробен анализ
се дава класификация на водните тела. Тази класификация се залага в плановете за управление на водните басейни. Това са едни доста по-крупни документи, които се разглеждат на по-високо ниво, така че всеки един отделен водоем вече влиза в тази система от водоеми в България, в басейновите дирекции, където се разглеждат на по-укрупнени области и се вижда къде имаме проблеми с замърсявания, с влошаване на качеството на водата, къде е по-добро качеството на водата, и тези планове за управление на речните басейни са с валидност 5 години, т.е. през всеки 5 години те се актуализират и на база точно на тази класификация водните тела се обявяват дали трябва да бъдат опазвани по-специфично или не, и във връзка с това дали има допустими дейности, които трябва да бъдат спряни. Така че това е по-глобалната картина. Стратегически. Ако гледаме на ежегодна база, ние като ползвател на водния обект имаме програма за мониторинг на повърхностните води, използвани за питейно-битови цели. Това е една наредба 12 се казва, според която ние периодично мисля, че от месец март до октомври предоставяме по предварително разработена програма, пак от басейнова дирекция, данни по тази наредба. Така че ние по наредба също следим точката, която ни е посочена от басейнова дирекция, в която да следим качеството на питейната вода. Независимо от нас, басейновите дирекции също имат мониторинг. Има си една система за мониторинг на басейновите дирекции на Изпълнителната агенция по околна среда, където също имат точки за мониторинг и те си проследяват всичките тези показатели. Колко време обаче трябва да мине и да се натрупват данни, за да може всеки един от тези типове мониторинг да има всеобхватни данни и изводи, най-вече на базата на данни да се направят релевантни изводи? Тук ще се пошегува малко, както Мечопух казва, колкото повече, толкова повече. Така че най-добре е да има десетилетия събирани данни, за да може да се правят качествени оценки. Но на базата, примерно, този годишния мониторинг, който се прави в рамките на цяла година, трябва да се съберат пробите или... Тъй като има сезонност в развитието на фитопланктона, т.е. в различните периоди от годината, в различните месеци се появяват различни таксономични групи водорасли, е добре да се прави през цялата година или поне 4 пъти годишно. Но зависимост от условията, зависимост от финансовите възможности, от времето, понякога и 2 пъти годишно също е достатъчно или по-добре от нищо. А изводите се правят на базата на тези 4 годишни проби накрая, или? Да. И съответно са поставени с данните от предишните години. Да. Добре, сега отново ще се върнем обаче на малко по-практичната част на въпроса, а именно какво може да се направи, за да може наистина да не се усещат толкова тези, въобще да не се усещат всъщност, както са свикнали потребителите на Софийската чешмяна вода, тези леки промени в органолептичните качества на водата или иначе казано вкуса и мириса. Тук отново, за щастие, можем да се опрем и на опит, и на световен опит. Нека отново да чуем последната част от нашия разговор с Ладислав Бартош, който, както вече казах, има 15 годишен опит в областта на водните технологии. Освен това се е срещал съвсем професионално с сходен проблем. Нека го чуем. What are your recommendations for the clients, the consumers? И накрая, какви са вашите препоръки за клиентите в тази ситуация? Така, този въпрос има 2 аспекта. На първо място нямам конкретна препоръка към клиентите, защото зелените или другите микроорганизми не се откриват в чешмите на клиентите, така че те не могат да идентифицират никакви микроорганизми в питейната вода. Втората част на въпроса е как да се справим с миризмата, тъй като понякога заради микроорганизмите миризмата на суровата вода остава. А ако няма технология за отделяне на съединенията, които я предизвикват, понякога те могат да повлияят на мириса и на пречистената вода.
Така от време на време е възможно клиентите да усетят странна миризма на питейната вода. И какво е решението? Тези съединения, които причиняват неприятната миризма на водата, са сравнително летливи. Това означава, че ако клиентът остави водата в чаша или в отворена бутилка и така нататък, и ако клиентът остави тази вода в хладилник, да кажем за около 10, 15, 20 минути или може би час, миризмата ще изчезне. И след това клиентът няма да усеща никаква неприятна миризма на водата. Както разбрахме, има съвсем практични съвети, които нашите потребители могат да възприемат. Също така трябва да се начертае един малко по-дългосрочен план за справяне с тези нови форми на предизвикателства и на природни процеси. Това е една тема, която ще вълнува както нас, като хора, които се занимават с стопанисването на водната система на София, така и научната общност, която анализира в по-глобален мащаб промените, които настъпват в различни екосистеми, свързани с промените в климата. Накрая дойде финала на нашия разговор. Може би да направим едно обобщение, да опишем ситуацията по отношение на това, има ли за какво да се притесняват потребителите на софийска чешмяна вода? Може би доцент Озунов да започнем с страничния поглед. Ами аз лично считам, че няма от какво да се притесняват потребителите на софийска чешмяна вода. Аз лично винаги съм бил привърженик на чешмяната вода и с удоволствие я пия и предпочитам. Предвид развитието на водораслите, може би като обобщение, да кажем, че все пак това са естествени процеси, които ние хората все още трудно може да управляваме и наистина отделянето на различни одоранти във водата е в такива повечето случаи в минимални количества, но заради изключително силната им миризма, те все пак могат да се усещат от хората. В никакъв случай те не са опасни за здравето на човека. И съответно, когато ги има в къщи, човек може да използва каните за вода с активен въглен или просто да постави водата в хладилника с резенче лимон за известно време, така че да се освободи от тази неприятна миризма. Благодаря и в контекста на обобщението. Да кажем всъщност ние какви мерки взехме в сега конкретната ситуация, за да можем да намалим тези ефекти и да не им се налага на хората да прибягват до някакви странични методи. Мерки сме взели по цялата верига на доставка на водата, като разбира се основните, дейности, които са по-специфични, са в самите пречиствателни станции за питейни води. Точно във връзка с притесненията на хората, ние се стремим да поддържаме една много ниска мътност, която реално е много под нормативно изискуемите стойности. Ако нормата е 0,3 FNO, ние поддържаме под 0,1 мътност за този период, за който имаме информация за за по-специфичния вкус и мирис на водата. Така че дори вчера колегите ми показаха стойност от 0,04 и честно казано тази вода с такава ниска мътност имаше по-скоро вкус на леко дестилирана вода. Се шегувахме, че има вкус на рилска вода, която идва доста по-високо и е основно снежна. Така че наистина за сметка, на тези органолептични усещания, които пак не всеки ги усеща, са по-субективни. В момента бих казала, че качеството на водата е изключително на много високо ниво на изход пречиствателни станции. Също като превентивни мерки сме взели хигиенно-санитарни мерки по целите съоръжения, по пътя на водата, от пречистването през водопроводната мрежа, резервоарите. Така че аз смятам, че няма място за притеснение.
Благодаря ви много за този разговор. И аз научих нови неща и наистина ми беше много интересно. Надявам се и на хората, които ще гледат нашия разговор. Както разбрахте, водата в София, чешмяната вода е безопасна за пиене. В момента сме изправени пред едно от последствията, свързани с промените в климата, които се отразяват, разбира се, и на различни екосистеми. Това е предизвикателство както за научната общност, така, разбира се, и за нас предстои, може би, начертаване на стратегически мерки в технологично и в научно отношение, но така или иначе, важният извод в крайна сметка е, че водата е безопасна за пиене. Благодаря още веднъж. Този разговор проведахме с Маргита Алексова, менеджер качество на питейната вода в Софийска вода, и доцент доктор Благой Озунов, ръководител на катедрата по ботаника на Биологическия факултет на Софийския университет, а задочно и с Ладислав Бартош, експерт в световната мрежа на Veolia, част от която сме и ние от Софийска вода, с над 15 годишен опит в областта на водните технологии. Аз съм Гергана Гайдарова. Благодаря, че бяхте с нас.